Добър ден, добър ден. Днеска, приятели, ще се разходим в същия то беден английски град, в един беден квартал, пълен с имигранти, включително и аз. Съм локализиран тук и живея. Това си е едно най-обикновено видео, което ще ви покажа пак. Просто реалността такава, каквато е. Без нищо да добавям или да величая колко е по-добре или колко е по-зле. Всичко си е такова, каквото е и какво ще ви го покажа. Сега аз отивам тук до един близък парк. Просто да се разходим. Защото в момента съм нетрудоспособен, но няма това значение. За вас има значение да се разходите с мен, ако желаете. И ако ви е интересно. Това е тук една така пешеходна улица. Това е велоалеята. Това е пътя. The Green Corridor се казва. Зеления коридор. И хората за бързичко. Там хората до супермаркета има аз да се казва. И хората да пазаруват. Какво можем да видим? Зеленина. Това е нещо хубаво, защото тук, особено в бедните квартали, няма много дървета по улиците. И това беше едно от първите доста неприятни неща, които ми направиха впечатление, защото аз съм израснал в Пловдив и той беше много зелен. Сега вече може би не е, или със сигурност не толкова, но такъв е живота. Нещата се променят. Така. Както казах, отиваме към парка. Да се разходим малко. Ами, честно казано, да, това са един от бедните квартали. Доста, не бих казал доста, но се намират наркозависими така. Вличат ги тези пешеходни зонички, както и парковете. Но сега като отидем ще видим има ли, няма ли. Това е това, което ви казах, че по улиците няма много дървета. В миналото видео исках да ви обърна внимание на това как има маркировка, ето сега вижте. Насякъде тези две жълти линии, за които говорихме, че не може да се спира. Просто маркирано абсолютно перфектно навсякъде, както казах, дори в бедните квартали. Е маркирано по-добре, отколкото в онзи, който ви показах в първото видео, който беше един от най-хубавите, в които съм виждал в този град. Пак прекрасните тротуари на развитите капиталистически държави, асфалтирани, преасфалтирани 360 пъти всичките ремонти, защото всеки плюе комунизма, обаче... Ето сега, за това, за което ви говорих. Хоп, човека спряля на жълта линия? Спряла. Има ли фишче тук? Има. Ще бъде ли минимум 70 паунда? Ще бъде. Ето маркировка. Маркировка просто в една улица. Това е една малка задънена улица. Един прост квартал. Който не е скъп квартал. Както и да е, продължим. Но просто искам да обърна внимание на маркировката, защото в България, както споменах и в първото видео, според гайно шофьора, маркировката е за инвалиди едва ли не. За прости жени и не знам и аз какво. Както и да е. Цитирам. Така, почти сме вече в парка. Няма да го правя много дълго видеото. Защото снимам с телефон и малява ми ръката, честно казано. Но все пак искам и да покажа. Хората искам да им покажа просто защото много хора казват, всичко е толкова хубаво, нали, в Англия. В случая аз съм в Англия или там в западния свят. В България всичко е толкова лошо. Но нещата не са точно така. Нещата са някакси 50-50. Някои неща в България са по-добри. Не много според мен, особено тези, които зависят от държавата.
А тук държавата си на място, това е бивше полицейско управление. То още функционира, но много рядко се намират полицейски служители в него. Не знам точно каква функция изпълнява. Долу им направиха голямо. Чисто много. И тук от време на време просто идват да видят такова парка. Да не се разбунтуват нихрани майковците. Бездареностите, както биха се изразили по-възрастните хора в България. Защото има доста такива, някакво се лъжим. Сега да влезем малко в парка. Ето го. Не е много голям. Но пък е приятно, се облагородено е. Поддържа се. Има си хора, които тук си работят всеки ден. Те си работят само по този парк. Не са като в България градини и паркове да обикалят като кланови. И аз свършат нещо и не. И явно е хубава работа, защото хората, гледам тук на пенсионна възраст, продължават да си работят с желание. Какво друго? Ето на кошче за буклук. Поддържано хубаво. Няма много дървета. И аз чудих в началото защо няма. Те предпочитат така зелени площи, защото, приятели, тук много рядко е хубаво така слънчево времето. И тъй като е слънчево времето, дървета ще им правят сянка и те няма да се пекат. Те това искат да се пекат, защото слънцето е кът тук. В тази държава мъгливия Албион. Така далечен. Това са такива площи за игра на боулинг, доколкото ми е известно. За жалост винаги са затворени. Поддържат се, обаче откакто коронавируса мина, това нещо се седи затворено. Нямам идея защо. Нито пък играя боулинг, за да ходя да ги питам. Така, тук Ганьо е люпил сенки. От Ганьо не е само България. Ганьо е в цяла Източна Европа и в Румъния най-много е Ганьо. Защото те какви сте сини ганьовците. Пак да е по-добре се държавата, е по-добре в България, някакво се лъжим. Някой има възможност да отиде до Румъния да види как точно са нещата. Това за първи път тук го виждам отворено сега. Да, можем да влезем и да... От около 4 години живея тук, за първи път е отворено. Ето, лаленца, красиви. И тук пише, че не са коси. No more area за птичките. Не птичките, ами пчеличките. Прощавайте. Това е. Тази сграда не знам какво точно представлява. Големи кестени. Хубаво, приятно. Хубави паркове има тук. Честно казвам, на Пловдив много по-красив град. Поне беше в моето детство, но такова е каквото е. Просто исках да покажа и да заведа с мен на разходка. Ето сега човек, който тича. Много си тича тук. И аз обичам да тичам. Последно, когато се бях прибрал в Пловдив за няколко месеца и тичах, и един мой съгражданин или съселянин, как да го нарека, не ми е ясно, но се провикна от двора: много тичаш, бе! И така, Ганьо не е свикнал хората да тичат. Тичат само ако са откраднали нещо или някой золум като направят, може би. И това са нещата. Надявам се да ви харесват тези разходки. С мен, може би за вас непозната, най-вероятно непозната район на планетата Земя. И далечен от България и различен, между другото, защото Англия е много различна държава и като устройство, благоустройство, хора, менталитет на хората, които живеят тук. Отделно е адски космополитно място, има толкова много култури и толкова много емигрирали хора от най-различни народи. Не само Европа, целия свят. И така.
Много кучета гледат. Кучета, ама кучета да ви кажа, постоянно виждам. Имат хората възможност и пари. Искат да се грижат за нещо и така. Стари дървета, приятни. Всъщност историята на този парк е била частна собственост и някакъв човек, Пирсън в фамилия, той така се казва, нали, парка носи неговото име, Пирсън парк се казва, е дарил земята и общината са направили парк. Мисля, че това е всъщност статуята на този човек. Сега ще отидем да фърлим едно око. И то общо взето почти ще го обходим парка. Може би има още малко там едно езерце, което също ще ви покажа. Ето, хода си в тревата. Не като България да се скарат да не ходиш в тревата. Ето. Ето, това всъщност е съпруга на кралица Виктория. Там приятно, ето. Виждате. Добре е направено, поддържано. Какво друго можем да видим? Може да видим безплатни тоалетни. Тази постройка е там. Са безплатни тоалетни, които не са най-прекрасните, които съм виждал, но със сигурност ще ви свършат работа. Нещо, което в прекрасната ни България много рядко можем да видим тоалетни. За съжаление. Казвам го със съжаление. Там има зона за игра и за тренировка на хората. Ето, човек продължава с тичането. Не се предава, няма да му подвиквам какво прави, що прави. Ето ги тоалетните. Пейчици днеска времето не е много най-хубавото, иначе има доста повече хора. Разбира се, гъските, които са толкова нахални същества, че просто няма как да ги опиша другояче. Ето днеска фонтани, по принцип работят тези фонтани, днеска са спряни. Много птици, много патици, чайките нахалните. Тук има една беседка, която е историческа и вътре ще ви покажа. Тя е, доколкото разбрах, за групи да свият. Поне за това е направена. Времето, което е направена, тя е доста стара. Сега ще има една табела, която описва точно как е направена, защо е направена и може да се спрете на пауза, ако ви е интересно. Като цяло е поддържано добре. Въпреки че ето хората тук се събират, както казах, тези. Ето. Бендстенд, точно така за бендови. Спрете си го на пауза и може да го видите. А това тук е една оранжерийка. Вътре гледат различни растения. Няма да влизаме, защото няма, често казвам, нищо, кой знае колко интересно. Но виждате, че хората си работят вътре, 4-5 човека има. Това е красиво, интересно. Чешма е била, но за съжаление не функционира вече. Но е много красиво, викториански стил. И сега всъщност ще направим едно кръгче на езерото и то това е целият парк. Приятна местенция, доста е близо до място, което аз живея и редовно го посещавам. Има доста по-големи и красиви, но някой ден, когато съм малко по-добре, защото в момента, пак повтарям, не съм на 100% физически,
Но като се възстановя, ще обикаляме на много интересни места. Най-вече за природата съм го направил. Но просто разходки. Ще си правим всякакви. Ето това, ако вярвате или не вярвате, е автоматична хранилка за тези всичките птици. Вкарваш пари, паунд, 2 паунда, не знам точно колко, нямам. И храниш тези създания толкова нахални, които всичко правят. Ето този леш с техните екскременти, но те са създания, няма как. Ами това е, приятели. Това беше парка. Има тук един приятел, но скоро ще покажа него. И с това общо взето ще приключим. Благодаря ви, ако ви е харесало видеото, ще се радвам. И това е от мен за момента. Чао!